И май ви липсваха. Получих много съобщения. Жива ли съм? Да, жива съм, добре съм. Все още съм бременна. Всичко е наред. В средата на 8 месеца реших да запиша това видео. Да, отзад и наблюдават. Реших да запиша това видео, за да ви разкажа що е станало с мен. Не съм поствала отдавна. Имаше си причини, няколко. Но, нека да започнем с позитивна част. Днес е... Коя дата сме днес? 27 май. Почти 7 вечерта. И ние отиваме на абитуриентски бал на нашата приятелка, нашите приятели, семейни приятели, Тинка и Мечо. Тяхната дъщеря имаше бал преди 2 дни и днес прави едно, така да се каже, скромно парти, като ще има оркестър, ще има гост изненада, като гост изненадата ще бъде един от много нашумялите в днешно време поп-фолк певци, Меди. Йоана е дива фенка на Меди, така че ще се радва много. Аз също го харесвам, между другото. Ще ви покажа. Между другото също искам да ви покажа подаръка ми за рождения ми ден. Ето го. Който мина. Не съм записвала нищо. Както казах, нека да мине партито и утре вече на спокойствие ще седна и ще ви разкажа какво се случва с мен. Така, тук съм леко разгърдена, но просто нямам какво друго да обличам. Това е единствената рокля, която ми става и всъщност даже не е моя, а една моя приятелка ми я даде. Даде ми я да я нося временно, докато ми минат всички участия, защото правих балове, банкети и това ми беше голяма грешка, защото пострадах здравословно. Гласа ми е променен също, от 3 дни съм болна, но нека да мислим позитивно. Очаква ни голям купон тази вечер и ще се включа по-късно пак. И ето, пристигнахме. Красота. Да. И ето е най-хубавото място за мен, защото ще ям. Шегувам се. Но да, тук съм най-привлечена. Ето е красивата абитуриентка. Ей, Мечо, за влога. Знаете. Айде всички да бъдем заедно. Заедно чува. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Болечка! И сега! На ръце! Искам да ме чувствам. Какво ме притискаш? И да ме оставя всяка нощ. Радваме се, че сте част от малко си. Преди всичко искам да благодаря на Марта, на гостите, на оркестъра. Искам да се извиня на всички гости, които знаят, че ще имаме гост-изпълнител. Гост-изпълнителя ни току-що заяви, че аудиторията не е достойна за него и си замина. Ако искате да знаете кой беше участникът, това беше Меди. Вие, дами и господа, 180 човека не сте достойни за него.
навънка. Купона се измести навън. Добро утро! Виждате ме в най-големия ми блясък, рано сутрин. Закарах Йоана на училище, хапнах си черешки, свърших малко работа в оранжерията и сега ще ви разкажа, ще се опитам да бъда максимално кратка, какво се случва с мен, какво се случи с нощи. Малко гласът ми е дрезгав, запушен ми е носа, може да подсмърчам, но бързам, нали, да ви разкажа, защото знам, че много от вас ги е грижа за мен. Получих много съобщения, как съм, що съм, добре съм, слава Богу. Както казах вчера, съм в 33-та седмица, почти 34-та, т.е. средата на почти 8 месеца и половина, почти 9-я. Какво се случва? Значи, след Великден решихме да косим навън двора. И аз ентусиастката, и аз да помагам. И така се сецнах. Нещо ми се случи, че в един момент получих вече колко седмици, станаха 2 седмици, болки в кръста и отзад в таза, че аз почти не мога да се движа. Или ако се движа, то е когато си слагам едни свещички. Ужас. И съм на хапчета, свещички. Тегава работа. Не мога да спя. Спрях да се храня, което знам, че изобщо не е хубаво. Но нямам абсолютно никакъв апетит. Хапвам някакви плодове, каквото видя в градината. Банани и това е общо взето. Почти не се храня. Старая се поне да пия вода. Не знам защо така изведнъж. Уж казва, че 8 и 9 месец най-много се напълнява. Ами при мен май няма да стане тая работа, защото не съм качила дори 1 килограм.
малко след като косих, т.е. мисля, че бяха 2 или 3 дни, получих кървене, което страшно много ме притесни. Беше късно вечерта, моя гинеколог не беше в града. И отидох по спешност в АГ-то, в нашия град. Направиха ми там тонове на бебето, прегледаха ме за разкритие, всичко било добре. И най-вероятно се оказва, че от контракции, задето съм се пренатоварила. Търпях аз, може би, 4-5 дни тая болка, която започна в кръста ми. И тогава ми предписаха въпросните свещички, които наистина ме облегчават за кратък период от време, но все пак ме облегчават. След това заех се с детската стая. Имах голяма драма там в тази стая. Останали са ми още 2 стени. Трябва да ги боядисам и тях. Мисля, че ударих 3 ръце, за да закрият предния цвят, който беше 4 нюанса розово. Сега в момента е такъв като този зад мен. И голямата дилема е как да боядисам зад радиатора. Като търсих в интернет, има някакви такива дръжки, които са чупещи. Ще пробвам с тях, но радиатора е много голям. В смисъл не е стандартен размер, ами е много по-висок и широк. И ще видя дали ще се получи. Ако не, трябва да се изпразва цялата система, да се източва и така да се свали радиатора. Много ми се киха. Може да кихна по някое време. Оля, ужас. След това, след като боядисвах, имах рожден ден. На рождения ми ден се чувствах ужасно. Аз не мога да вървя. Възнамерявах да правя парти вкъщи, да си поканя гости. Уви, просто нямах физическата сила. И нищо не се случи на рождения ми ден. Честно да ви кажа, не съжалявам. Почивах си. Вечерта моята приятелка Тинка, на която бях вчера на абитуриентски бал на нейната дъщеря, ми направиха изненада. Ме поканиха на едно заведение, поднесоха ми торта, хапнахме, поговорихме си, почерпих, получих едни уникални, естествено, розови чершафи с пално бельо. Много си отиват на моята зелена спалня. И получих тази гривна от моя съпруг. Не е забравил. Само веднъж му казах, че беше доста отдавна. Му казах, ако се чуеш какво ми подаря за рождения ден, искам златна гривна, защото тази, която аз имах, беше тъничка и въпрос на време да се скъса. Да получих тази. Много е красива. Чакай сега. С 3 цвята злато. И така, много ме зарадва. Така че понякога мъжете ни слушат какво им говорим. Какво друго? И след това, след като вече мина рождения ми ден, знаете, сезона на баловете, на абитуриентските балове, бях поела 4 или 5 ангажимента, но с този кръст просто ги отказах. И отидох само на 2 частни мероприятия, които бяха за по-кратък период. Не бяха за 5 часа, бяха там за 3-4, нещо такова. И не се налагаше да съм права, пък честно казано, с този корем, не че е много голям, но малко ме е срам да изляза пред децата, защото абитуриентите са деца за мен вече. Имаме бая години разлика, може да са ми деца на мен. И ме досрамя да изляза. Защото аз, когато върша нещо, предимно свързано с диджейството, с това мое хоби, защото това е хоби, това не ми е основната работа. Извинявам се.
Обичам да давам всичко от себе си. Най-вече излизам напред, имам контакт с публиката, но сега ме досрамя. Както и да е. Онзи ден, значи 26-ти, точно така, може би месец по-рано, моят гинеколог се обади да потърси диджей за неговата дъщеря. Като аз казах, аз съм свободна. Поне викам, като съм при тебе, няма да ме е страх, защото ако ни дай с Боже тръгна да раждам, ти си там. Може да си родя преспокойно, двамата да си отидем в родилното. Та отидох само за 3 часа и така разнообразих се. Бях малко сред хора, защото в интерес на истината напоследък, като спрях да влизам и в TikTok и като не правя и видеа, и доста съм се затворила в себе си. Купили сме абсолютно всичко вече за малкото, както го наричаме нероден Петко. Може би в края на годината, когато вече живот и здраве порасне, може да се изправя, тогава ще купим кошара за него. В началото ще бъде в легло next to me, за да мога да си го разкарвам из цялата къща. Получих също пратки, които съм си поръчала чрез моя приятелка, която живее в Германия. И тя ми изпрати всичко, каквото сме си поръчали двете. Еднакви неща. Бебефон, дрънкулки, хавлики, водилца, какво се сетите. Може би в следващ влог ще ви покажа, когато вече организирам стаята. В момента нищо не правя. Не знам какво чакам още, защото май наистина вече, както се казва, яйцето опира. Вчера ще спра за малко, за да се оправя и ще ви разкажа какво се случи вчера на абитюриентския бал. Може би от януари месец, от едно наше събиране с нашите приятели, бяха споменали, всъщност бяха споделили само на нас в къщи, че организират изненада за тяхната дъщеря, която имаше абитюриентски бал преди 3 дни, но вчера беше грандиозното събиране. Аз казах скромно, но вие самите видяхте, че изобщо не е скромно. И сподели, че ще покани фолк певецът Меди като гост или Джордан. И двамата в момента са много нашумели в тези среди на подрастващите 18-19 годишните. Харесват ги децата. И в крайна сметка се спряха на Меди. Доколкото знам и доколкото разбрах, всичко е платено, оговорено и се знаеше, че ще е той. Всъщност ние се знаехме вкъщи, моето семейство, ние знаехме, че той ще бъде вчера там. И честно казано, дори Йоана се вълнуваше. И такава една еуфория. Моята приятелка ужасно много се беше постарала с менюто, с организацията, с украсата. Сърце и душа, все пак това е за тяхното дете. Беше много щастлива, много се вълнуваше, до последно се чудеше кой къде ще седи. Организацията беше до последно и всичко беше изпипано. И снощи в 9 и нещо вечерта тя каза: Валерия, айде влизайте, нали, всички да се съберат вътре. Идва. Стана 9:30, 10 без 15, никой не идва. И настана една суматоха и се оказа, аз по-рано пуснах какво се случило и се оказва, че нейните думи бяха, че ние не сме достойна публика за него, което наистина не е професионално, защото
Не трябва да се съдят хората, какви са, как са, на теб са ти платили и ти трябва да учиш да си свършиш ангажимента. Но, уви, тези звезди се самозабравят, откъде са тръгнали, как са пробили, както ние се изразяваме в къщи, надвил си е на масрафа. И човека има избор, пътува, не знам откъде пътува, идва в Русе, казва, ами не, аз тук няма да пея и се заминава. Да, парите ще бъдат върнати, възстановени, доколкото разбрах, но разочарованието, което изпита Асена, дъщерята на Тинка и на Мечо, със сигурност не е било приятно, особено след като е разбрала кой е гост изпълнителя. На мен ми стана много гадно. Наистина много се ядосах. Дори тя ме помоли да вляза в TikTok, за да запиша нейното изявление. Защото вика, Валерия, моля ти се пусни, защото има широка аудитория. Нека... Беше си бясна жената. И аз не съм, и аз ще побесня. И по едно време викам на моя, викам, върви до колата и да си извадя моите си неща, защото те стояха от предната вечер, нали, бях също на парти. И реших да пуска малко музика и аз, да ги зарадвам. По някакъв начин е така. И понеже знам, че този изпълнител всички много го харесват, и чак направо не смех да пусна негова песен. И не мога да ви обясня, ние бяхме около 180 човека. Тези 180 човека, дали вече когато чуят негова песен, няма да се сещат за този момент. Защото аз бих се сещала. Спомням си преди 2 или 3 години с други мои приятелки ходихме във Варна на Миле Китич и на Меди на летния театър. Да, летния театър във Варна. Тогава го видяхме, нали, забавлявахме се, нямаше проблеми. Обаче сега, това като почна да те тресе звездоманията, не е добре работата. И прибрахме се, всъщност аз не можах да издържа много дълго време. Исках да кажа за роклята, с която бях вчера. Значи аз тази рокля я нося на всяко мероприятие, друга нямам. И тя не е моя. На моя друга приятелка ми я даде да я нося, защото нищо не ми става. Ама нищо. И искам да съм така, пък и не ми се влагат пари в някакви рокли, така. И си ходя с една и съща рокля, пера я, на следващото участие я обличам. Сега им остава още един последен банкет, мисля, че на 8 юни. Надявам се, тогава ще бъда седмица преди 9-я месец. Малко така рисковано ще бъде, но както казах, аз поемам ангажимент и когато поема ангажимент, трябва да го свърша. Нали, ако съм здравословно, добре. Но ако примерно вляза в ресторанта и кажа, аз тези хора, нали, или пък това заведение не ми харесва, аз тук няма да работя, никой не би го направила. Или може би не съм толкова голяма в България. Както и да е. И това е, което се случва с мен. Здрава съм, нали, все още. Не съм родила. Да, болна съм, настинала съм, но се чувствам добре с тези изключения. Не обичам да се оплаквам. Боли ме кръста, имам си болешки, не мога да спя, не се храня, но пък детенцето е здраво. Честно да ви кажа, нямам търпение да се оттървам вече. Нямам никакво търпение да си легна по корем. Нямам търпение да си легна по корем. Аз спя само по корем. Спях де. Нямам търпение да пина едно питие. Не съм в никакъв случай човек, който обича алкохола и пие, но нямам търпение да изпие така едно питие. Дори една биричка да си пина.
Да се почувствам господар на себе си, защото когато си бременна, ти си отговорна за човека, който е в теб. Защото това е човек в мен. И не може така какво да правиш. Не можеш какво да искаш да си правиш. Исках също да кажа, понеже не бях качвала клип за тези мои птички гривеците. Предполагам, повечето се сещате. То бяха големи драми. Беше голяма драма. Убиха единия от гривеците, го убиха пред вкъщи. Толкова много ревах. То бяха едни ревове. Малко след Великден го убиха. И се оказаха, че са 2 пиленца. И аз, понеже ги разпознавам кой мъжкия, кой женския, бащата беше живия родител. Та той, горкичкия, не можа да ги отгледа и двете. И едното не оживя. Но пък другото, на 22 май, го видях как излетя вкъщи и ми стана много мило. Да, и така кашлям. Пия хомеопатични някакви прахчета и смучев изол. Нищо не помага. Пипи се научи да казва куку. И танцува на една чалгия от едно време. Прави така, танцува. Още заето го помня вкъщи. Има много голяма динамика. Спирам, че ще кихна. Направо вече не мога. Връщам се в правенето на влогове. Просто наистина минах през такъв период, който само и такива стресови ситуации и то някакво да запишеш сега, иначе ще бъде супер негативен влог. Пък така сега казвам ви клюките. И вече носа ми не издържам, искам пак да отида да си го... Айде, чао, до скоро!